четвърти ден има прогнила тръба и изтича водата. Казваме, че няма вода, казваме, че няма язовири, забраняваме на земеделците да напояват, а в същото време 4 дена тая вода изтича, изхвърля се и познайте кой я плаща. Ето. Четири дена. Дайте да видим още колко това нещо ще продължи. Хората, които живеят тук, са принудени да плуват. Намираме се във Варна, на булевард Цар Освободител, едно от главните булеварди на Варна. Тук сме от красива Варна, за да отразим една авария. Вече е четвърти ден.